Нещо, което според мен е много важно да се осъзнае, е, че медицината не създава здраве, а само управлява симптомите. Когато отидеш на лекар, ти преписат лекарства и доста често лекарства за страничните ефекти на предишните лекарства. Повечето от тях не лекуват болестта и първоизточника на проблема, а само симптомите. И се получава един порочен кръг, от който сме зависими от тези лекарства, зависими сме от нашите лекари и фармацията. Медицинското образование е водено доста често от големите фармацевтични компании и лечението на симптомите в дългосрочен план им носи много повече доходи и пари и печалба от лечението на самите болести. Помислете логично. Ако хроничните заболявания са печеливши, защо биха искали да се отърват от тях? Ето защо студентите по медицина са обучени да предписат лекарства, а не да правят интервенции в начина на живот на пациента. Промените в начина на живот, като диета, здравословен начин на хранене, упражнения и управление на стреса, доста често са много по-ефективни от самите лекарства, но тези неща рядко се предписват. Как е възможно да се обърне хода на болестта, без да се говори за истинската причина? Ние сме буквално това, което ядем, включително и нашето здраве.